Българи от чужбина осигуряват безплатни профилактични прегледи за хора, които имат труден достъп до медицински грижи и живеят в отдалечени села у нас. Това е инициатива на организацията Ангели за България, а благодарение на тях започнаха и първите прегледи в две села в Пловдивско, като за някои хора това е първата лекарска консултация от години. Няколко поредни седмици медицински екипи посещават селища с малко жители, предимно възрастни хора, за които достъпът до лекар е проблем. В Пловдивска област екипите ще посетят 10 села. Днес посещенията започнаха от село Сухозем. Доволни сме от това, където го правят и идват на място. Понеже ние тук в селото сме все възрастни хора, болни. И няма много да пътуваме. Едно ходим до града, трябва да ангажираме децата от работа. Все пак е нещо. Да дойдат на крака цял екип, нали? Това е за той малко село. Инициаторите от Ангели за България са събрали и предоставени средства за прегледите, включително закупуването на апаратура. В Пловдивска област с организацията се заема Сдружението Аварийно спасяване Пловдив. Мерим кръвно налягане, сатурация, кръвна захар, правим ЕКГ и съответно каквито оплаквания има, ги казва на лекар и той ги консултира. Очаквано, голяма част от хората се нуждаят от консултации с специалист, показаха днешните прегледи. Вече на няколко човека лекар е препоръчал да се консултират с кардиолог, а с дерматолог, с невролог също. Първите посещения на селата в Пловдивско са започнали миналата седмица. Опитът от тогава до днес показва, че голяма част от жителите са занемарили грижите за здравето си. Мнозина не са ходили на профилактичен преглед 3 или 4 години. Инициативата ще продължи до края на месец февруари. Ако някъде няма възможност за преглед на всички желаещи, се предвиждат и допълнителни посещения.